Косопат, пърхот. Проблеми, които засягат страшно много хора. На повечето решения, нека си го кажем, третират само симптомите. Днес ще направим нещо по-различно. Ще се потопим дълбоко в науката зад грижата за косата и ще се фокусираме върху истинската първопричина – здравето на скалпа. Добре, и каква тогава е истинската причина за косопада и пърхота? Пазарът е пълен с продукти, които обещават чудеса, но често резултатите ги няма. А знаете ли защо? Защото повечето от тях се фокусират върху самия косъм, а пропускат най-важното – неговия източник. Да, точно така. Отговорът изобщо не е в косъма, той е в скалпа. Всичко, абсолютно всичко, започва от основата. Помислете си, здравето, силата, дори растежът на косата, всичко това е директно отражение на състоянието на кожата на главата. Добре, ето и нашият план за днешният анализ. Първо ще си говорим защо проблемът започва именно от скалпа. След това ще разгледаме науката, която стои зад здравата коса и кои са ключовите съставки срещу косопат. Ще анализираме и една конкретна формула за здрав скалп и накрая ще видим какво реално можем да очакваме като резултати. Да започваме! И така, преминаваме към първа точка. Проблемът започва от скалпа. За да можем изобщо да се надяваме да решим даден проблем с косата, първо трябва да разберем нейната основа. А това, както вече стана ясно, е именно скалпът. Най-лесният начин да си го представим е следният. Мислете за скалпа като за почвата, в която расте косата. Наистина е така. Това е една жива, дишаща екосистема, която подхранва космените фоликули. И от чисто дерматологична гледна точка, състоянието на тази почва директно определя силата, растежа и цялостното здраве на всеки един косъм. Добре, след като установихме колко е важен скалпът, нека се потопим в науката зад здравата коса. Кои са всъщност тези биологични фактори, които нарушават баланса му и водят до видими проблеми като косопат и пърхот? Причините за дисбаланс са няколко и са доста сериозни. На първо място говорим за лоша микроциркулация. Представете си, че хранителните вещества просто не стигат до фоликулите. После идват възпаления, раздразнения, а също и гъбичната активност, която е основният виновник за пърхота. Разбира се, не можем да пропуснем и хормоналните фактори, особено този дихидротестостерон или накратко DHT. Това е дериват на тестостерона, който буквално свива и задушава фоликулите. И накрая дисбаланса на себума, скалпът става или твърде мазен, или твърде сух. Добре, идентифицирахме проблемите. Сега е време да видим и решенията. Нека разгледаме ключовите съставки, които се борят с косопада. Това е един цял природен арсенал, насочен точно към този проблем. И първият ключов играч в този арсенал е нещо много познато – кофеинът. Но тук ролята му не е просто да ни ободри сутрин. Когато се приложи локално, директно върху скалпа, действието му е изключително мощно. Как точно работи? Механизмът му на действие е двоен. Първо, той стимулира кръвообращението. Това означава повече кислород и повече хранителни вещества за фоликулите. И второ, нещо, което е абсолютно решаващо. Той локално блокира онзи дихидротестостерон, DHT, за който говорихме. Същия този хормон, който е отговорен за увреждането на фоликулите при така наречената андрогенна алопеция. Продължаваме нататък с следващия ключов играч – хидролатът от розмарин. Розмаринът е познат от векове в грижата за косата, но днес вече и науката потвърждава защо е толкова ефективен. А ползите му са наистина много. Първо, богат е на много мощни антиоксиданти, които буквално защитават скалпа. Също като кофеина, и той подобрява циркулацията, което заздравява фоликулите. И като бонус има и противогъбични свойства, което го прави супер ефективен и в превенцията на пърхота. Но не става въпрос само за една или две съставки. Тук говорим за цял екип, който работи в синергия. Екстракта от коприва, например, заздравява самия косъм с сяра и силициев диоксид. Конският кестен пък укрепва корените, за да спре окапването. Брингараш подобрява снабдяването с кислород, а маслото от Сейнт Томас традиционно се използва за стимулиране на растежа дори при алопеция. Това е истинска отборна игра. Добре до тук с косопада.
Сега нека се фокусираме върху формулата за здрав скалп и как тя се справя с пърхота и раздразненията. И тук главната роля е за маслото от амла. Това е един от най-концентрираните природни източници на хранителни вещества, който е особено важен за постигането на баланс на скалпа. Силата на амлата е наистина впечатляваща. Представете си, съдържа до 20 пъти повече витамин С от един портокал. Този мощен антиоксидант в комбинация с антибактериалните му свойства помага изключително много за предотвратяване на пърхота. Но това не е всичко. Той едновременно хидратира сухия скалп и регулира омазняването при мазния, като така постига един перфектен баланс. И тук, разбира се, отново виждаме синергичен екипен подход. Екстрактът от брахми балансира себума и не позволява на пърхота да се появи отново. Лавровото масло пък елиминира този, който вече съществува, а маслото от чалмугра е там, за да успокои чувствителния и раздразнен скалп. Всяка съставка си има своя специфична и много важна роля. Добре, разгледахме науката, разгледахме съставките и стигаме до, може би, най-важния практически въпрос. Какво реално да очакваме? Нека да видим резултатите и начина на приложение. Ето един от най-силните индикатори за това дали нещо работи – оценката от потребителите. Средна оценка от 4,68 от 5 и то базирана на 34 реални отзива, това е показател за изключително, ама наистина изключително висока удовлетвореност. А понякога думите на реален човек казват повече от всичко друго. Ето един директен цитат от проверен клиент Мариана. Косопадът ми значително намаля, почти изчезна. Личният опит, в крайна сметка, често е най-силното доказателство. А как се използва? Приложението е направено така, че да бъде максимално лесно и ефективно. Нанася се тънък слой директно в корените на косата. След това се масажира нежно в скалпа. Оставя се да подейства за около час-два, а ако искате наистина интензивна терапия, може и за цялата нощ. След това просто се отмива с шампуан. Лесно, нали? А кога да очакваме резултати? Ето и една реалистична времева рамка. Видимо подобрение може да се забележи още след първите 2-3 нанасяния. Обаче, за да се постигне наистина траен, дългосрочен ефект, се препоръчва един курс от 6 до 8 седмици. Все пак, редовната грижа е ключът към успеха. И така, стигаме до финалния въпрос, който всъщност обобщава всичко, което си говорихме досега. Щом скалпът наистина е ключът към здравата коса, не е ли време да преосмислим изцяло нашия подход към грижата за нея? Може би фокусът трябва да се измести от самите кичори към живата основа, от която те всъщност произлизат. Живица.